Здравейте отново, приятели! Исках да ви кажа, че съм се прибрал днеска, цял ден ви занимавам с моята одисея тук с Deutsche Bahn. Влакове изпусках, хващах, изоставаха, ама вече се прибрах. И така си нагласих една софра. Ето сега ще ви покажа. И да ви поздравя с тая хубава песен на Джена и Канарите. Поздрав за всички, които ме гледат! Здравей! Епа и тия канари случиха на снаха, мама стара. Гледай какво става. Така, прибрах се тук вече на топло, в кабинката. Днеска обиколих Германия. Хорих да гледам карнавал, не можах да видя карнавал. Но видях там малко, ви излъчих от Кьон, катедралата. Имаше доста хора облечени, но самите шествия не можах да ги хвана. Или не оцелих времето, или не знам какво беше, но нямах късмет. И така, да навръщане. Като се взех, нали, билет да се връщам до камиона и той влак, явно съм фанал някакъв бърз влак и той пропусна моята гара, та хорих на две спирки по-напред. Та отново пак цирюк назад, посотъка Кьон и така, ама най-накрая се прибрах в камиона и викам, чакай да ви излъча, да видите, защото днеска цял ден ви занимавам с моите одисеи. И те така. Ами, от мен лека вечер и което сега ще вечеря, добър апетит и аз сега ще вечерям. Ето вижте как съм си нагласил масичката. Аз обичам да ям на дървената дъска. Ай, така, мезенца, вечер по-лекичко, без хляб естествено. Хляба сме го махнали отдавна. Хляб и захар, тотални врагове. И така. Лека вечер от мен. Чао, чао, всичко най-добро ви желая. Чао.